Какво лекува поста? Поста не лекува конкретни болести. Поста лекува общо. Интересното, че той има си приоритети. Той може, примерно, обикновено, ние искаме да излекуваме някаква изведено на физическо ниво, някакъв симптом, някаква видима причина. Примерно, имам някакво петно по кожата, болима нещо, нали, самата болка показва, нали, че има някакъв проблем. Или диагностициране с нещо, с някакво наименование на някаква болест, нали, но тя тая диагноза е съвкупност от множество фактори, примерно. Понякога едни и същи симптоми имат различни корени, нали. И после лекува цялостно организма. Така че съм говорил с хора, които уважавам с академично образование. Според тях и според мен, убеден съм, че не може да има категорични противопоказания. Разбира се, когато човек е на някакво медикаментозно лечение, е хубаво да се консултира с специалист. Но тук идва проблема, къде са тези специалисти. Вчера имаше едно споделение на жена от групата с лаймска болест, която е почнала с пост. Там са на медикаментозно лечение, примерно, постоянно. Казва се, че доживотно, примерно, трябва да ги приемат тези медикаменти, ако не изчезне, нали, болестта. Но при нея сериозни подобрения, когато е отишла на... Има, мисля, че до 5-8 дни е правила с пост. И когато е отишла на преглед, професорката е казала, видяла е резултатите, е казала, не знае какво правиш, но продължава да го правиш. Но ето в случая имаме едно хубаво отношение на един медик, нали? Защото има и обратни случаи. О, с това ще постигне сега временни резултати, не се увредиш нещо друго. Има описани случаи в литературата много. Лекуват острите заболявания. Те се лекуват много бързо. Те затова са остри, защото са краткотрайни възпалителни ефекти. Това е една лечебна криза на организма. Примерно да се повдигне температурата. Ако тогава, примерно в такива случаи на грипови, на настинки, някакви инфекциозни заболявания, ако тогава човек рязко спре храната, най-добре е водата, нали? Особено когато става въпрос с лигавиците на горните дихателни пътища, с оттоци, ако тогава се спре водата, тия болести изчезват много бързо. Значи, но по-интересен е момента и с хроничните заболявания. Особено ние не знаем колко хронични заболявания имаме, докато не се диагностицират, докато не постим. Има случаи, да кажем, диабет. Да, са почивка на панкреаса от въглехидратите, той се опочине, след това постепенно започваме да го храним и той почва да функционира нормално. Що? Защото от една страна той се отпочинал, дадена му е заслужена почивка, от друга страна болните клетки са заменени с здрави стволови клетки, минават се обучението и почва да функционира. Камъни в бъбреците, знаеш го, моят случай, камъни в жлъчката. Всички тия, по принцип, болести, за които съвременната медицина се казва, че ги лекува, но дали ги излекува е друг момент, защото само отстраняване на симптома не е лечение на болестта. Но има много случаи на описане на лечение на практика на неизлечими болести, да кажем като Паркинсона, множествена склероза, ревматоиден артрит. Ето живия пример на Анжела. Синдром Анжела на Нигей. Бехтерев. Тия заболявания, те са с различни наименования, но има някакви увреждания вътре. Да. Ето Анжела е жив пример. Отписана в болница, не иска да я приема, защото може да умре там в болница, защото не знаят какво да направят с нея, но чрез поста човек намира спасителния бряг. Ние на семинара чухме и други споделяния за хора, които са спрели медикаменти, които десетки години са приемали, какво ли не е друго. Ами да, ще може да видят от, предполагам, когато си готов, ще ги пуснеш най-скоро време заснетите материали. Защото друго е живия пример, нали,
Сега книгите може да се преписвани. Не знаем, нали? Просто им вярваме, че изследователите така написали името, че това е вярно, но всеки може да се усъмни, доколко е достоверно това, всеки може да го успори. И аз за това казвам. Нещата се доказват на практика. Но нека се върнем към болести. Болестта е един, аз казвам най-често така, болестта е един към хроничните болести или към острите, няма значение. Хронични, защото, защо хронични? Защото те не се появяват светкавично като една заразна болест, примерно, една инфекциозна болест. Те са трупани дълго време. Георг Рекевек дава един много хубава квалификация, примерно с стадиите на на затлачване на организма и с всички симптоми на различните степени на, на затлачване. И последната степен е фактически рака, дегенеративни такива автоимунни заболявания, даже е по-предната, нали, степен, автоимунното заболяване. Какви заболявания са те? Откачила имунната система и почва да атакува собствените си клетки. Добре. Нека да погледнем по друг начин. Не е ли едно заболяване, примерно, при което, както градинаря, вижда, че дървото съхни и иска да го, да го спаси и най-съхналия клон ще го отреже, за да не смуче от енергията на другите. Нещо подобно и с автоимунните заболявания, защото има случаи, когато чрез способ писане са в литературата, когато човек се оправи от такива автоимунни заболявания. Болестта е един процес в нас, който се мъчи да възстанови баланса, да възстанови здравето. Тоест здравето и да функционираме оптимално на всички нива. Физическо, духовно, душевно или психическо, ментално, както искаме да го, да го наречем. И когато имаме някакъв симптом, само организма ни подсказва, че той буксува, че иска нашето съдействие. Че дисбаланс е голям. Оттам нататък ние обикновено търсим помощ навън, а тя е помощта е вътре в нас. Природата иска от нас тия причини, примерно няма нищо страшно от каквото и да е заболяване, защото той е процес, по който, нали, ние сме получили сигнала, нали? Той е симптом, той може да бъде стопиран, обърнат в обратната посока и организма да се възстанови. Доказано е, че човешките клетки могат и да не умират, ако са в идеални условия, но ние не живеем в идеални условия. И значи изследователите казват, че примерно болестта не е достатъчно да, да потушим симптома на една болест, докато тя не бъде изкоренена, тъй да се каже. И образно казано, изследователите споделят, че при достигане на първа ацидозна криза, т.е. да кажем 10 дни воден пост и 3-5 дни сух пост, тогава е отстранен проблема на физическо ниво. Организма се е прочистил, но, но на енергийно ниво един вид тая матрица, която то е интересно, че при тая матрица се остава и тя лесно може да бъде запълнена един вид. Други следователи го свързват примерно това, че с водната структура, ние сме основно вода, че такива записи, лоши записи, токсини складирани, те са, те са във водата, то не е сухо вещество, нали, тия отпадъци. И едва когато отстраним, нали, тия водни структури с лоши записи, тогава се оправи полевата форма, тая енергийна матрица и тогава един вид болестта се изкоренява. И при изследователите на прилечителите, нали, чрез пост, когато са провеждали Шелтън и Суворен, най-много случаи от тях съм чел, защото има методики с по-кратки, но ще ги обсъдим просто по-практичната част. Когато се премине втората лечебна криза, т.е. когато ствола на болест, това корените на болестта вече са стопени, изкоренени, интересното е, че тогава е много по-тежко от първата лечебна криза при изкореняването. Дразването на ствола
на дървото е лесно, но вече да се изварят корени, тогава виждаме какво става в човешкия организъм. Тая операция без нож, която се извършат, тогава е много по-тежко. И тогава, но интересното е, че когато мине и този период, човек придобива сили. Ето, той не е вземал храна. Минал е през първа лечебна криза. Дълго време не е вземал храна. Минал е през втора лечебна криза. В един момент изведнъж получава и прилив на сили. Тогава започва вече езика му се изчиства, погледа на човека се избистря, нали, от краища към навътре езика се изчиства и тогава вече се появява чувството на глад, на истинския глад, който ни масово, никой от нас може би не е изпитвал, но от сина от нас са изпитвали.